Сега си ги сложа в интернет тия снимки, ще ги покажа на руснаците, на Горянкин. Ще видите, голяма част от живота им мина тук. Направо хубави работи си има, трябва да ти кажа. Тоест има колонки, може да си взема човек. Има твърди дискове. Един нов твърд диск е 200 кинта, нали, тук. Тук не ми се вероятно да повече от 10 лева. Ако имаш късмет да проработи, ще пробва да лавера.